Всичко е... Да, трябва да виждам. Не дай се навижда. Сега ще бъде, ама той каза, че добре това. Днес, 20 години от основаването на национален В синия квартал Редута роди се нашата звезда, която ярко свети на небето с пътеводна светлина. Със скромност той се отличаваше, не бе суетен нито горд. В спорта много се раздаваше и се превърна в еталон. Край него другите израстваха, отборът стигна до върха и майсторството му изпълни и изпъдна синята мечта. За жалост имаше и хора, които грубо и без жал контузваха го без да мислят, че себе си покриват скал. А Гунди тъжно се усмихваше, от болка стискаше зъби, не търсеше разплата никога, блестеше в нашите души. Така остана ни в сърцата от миналото и напред. Легенда синя, вечна, свята и ненадмината до днес. Уважаеми, здравейте на всички! Кмет на община Слатина, кмет на община Подуяне, кметство Казичене. Уважаема госпожо Костова, изпълнителен продуцент за външни отношения на футболен клуб Левски и основен член на управителния съвет на футболен клуб Левски. Господин Михов, добре дошъл. Президент на Футболния съюз, точно в онзи период, в който България победи Франция и ни класираха за онова лято, 94-то, което ни накара да се гордеем, както и тази есен, както волейболистите ни зарадваха. И президент на футболен клуб ЦСК и председател на професионалната футболна лига. Господин Здравец Хайтов, добре дошъл. Радваме се, че днес присъствате на това тържество. Господин Гълъбов, добре дошли. Госпожо Барзакова,
и всички председатели на национален клуб Гунди в държавата, добре дошли. И Ваше Величество, членове, кандидат членове на национален клуб Гунди, добре дошли на днешното тържество. Днешното тържество, посветено на 20 години от създаване на национален клуб Гунди, един клуб, който може днес спокойно да кажем, че е феномен сам по себе си. Защото в него членуват и левскари, и цецекари, и от Локо, София и Пловдив, и от Славия. И ще спра до тук, няма да изреждам всичките ни членове, които са много вярни на национален клуб Гунди. В него членуват и спортисти, и неспортисти. Това го прави уникален сам по себе си. Защото феномен е заради това, че и политици участват, и не политици. Хора, всички обединени от обичта към Георги Аспарухов. Георги Аспарухов, Гунди, една личност, за която е казано много. Една личност, за която е писано много. Една личност, за която сценаристи сценарии пишат. Личност, за която режисьори филми правят. Художници го рисуват. Но най-важното и най-интересно е онова послание, което Георги Аспарухов остави на всеки българин, макар и за краткия си живот, само 28 години. Посланието е, че трябва да носим дълбоко в душата си България, да обичаш собствения си клуб, да уважаваш и обичаш отборниците си, да уважаваш и обичаш и противниците си. И най-накрая, което не е по важност, онези думи, които казва: славата трябва да те остави винаги спокоен и смирен. Благодаря ви. Давам думата на професор Стойнов, председател на национален клуб Гунди. Професорът е един от членовете на гастроентеролозите в Европа. За България вече знаете, познато лице, давам му дума. След това прочувствено, искрено слово на секретаря, мисля, че малко може да се добави. Горди сме, че доживяхме такъв дългогодишен юбилей, 20 години на една организация, която е оригинална по своето същество. Защото, ако се замислиме, трудно ще намерите подобна на нея. А тези организации, според моето дълбоко убеждение, са изключително ценни, защото те поддържат светлата памет на светли личности, на светли дати в нашата история и действат с това възпитателно и на настоящето и на бъдещото поколение. 20 години минаха като един миг в едно непрекъснато присъствие в обединение, в този национален клуб. Горди сме, че ние успяхме, тук има и представители, да подпомогнем и да съдействаме за създаването и на подобни структури в страната. И сме щастливи, че днес техни представители са сред нас. Честити юбилей на всички членове на националния и регионалните клубове, именувани на нашия патрон. И харесвам си
девиза, който изповядваме, защото той осмисля нашето съществуване. Той е жив, защото го помним. Тоест, ние, благодарение на нашето днес и на нашето съществуване, поддържаме интереса и в цялостната ни дейност ежемесечно, основната ни дейност са спомени за Гунди. И мога да ви уверя, непрекъснато се срещаме, дами и господа, с текстове в големи издания в цял свят, които величаят нашия патрон като най-добър футболист в страната. Аз обръщам внимание, че Гунди е постигнал тази слава в условията на нашата страна. Защото сегашните млади футболисти са облагодетелствани с възможността да излезнат в големи отбори с добри условия, треньори, обстоятелства и кариерата им е по-лесна. Докато Гунди направи тази кариера в условията на социалистическата държава, която не му позволи да се възползва от неговите качества, реални, действителни, признати, и поканата на Милан беше отхвърлена, въпреки прекрасните условия, които се предлагаха. Горди сме, че се създаде този клуб. Той се създаде от ядро, съставено от съкварталци на Гунди, от съученици. Един от тях съм и аз. Ние сме прекарали на един чин 10 години. Благодаря ви много. Аз първо искам да кажа, че страхотните стихове, които чухме в началото, са на Светозар, който ги е написал сам. Това е наистина поезия, която вдъхновява, за което благодаря. Вдъхновява и целият живот на Гунди. Аз, за съжаление, въпреки че вече съм така над 50 години, не съм имал щастието да го видя как играе на живо, но тази легенда продължава да живее и тя живее чрез всеки един от нас тук и имам чувството, че така убеден съм, че дълго и след като и аз си отида от този свят, тази легенда ще продължи да живее. И този клуб ще се попълва с все повече и повече други млади хора, които няма да са гледали, както аз не съм го гледал на живо. Но този завет, който той е оставил, според мен ще пребъде. Заради това всъщност направихме и паметника, затова се включих толкова активно и в създаването на идеята, той да бъде поставен на това място, близо до родната му къща, в парка, където много повече хора ще могат да го видят, да бъде в цял ръст, защото първоначалната идея беше да бъде бюст. Гунди е толкова силна легенда. Имаме нужда точно от такива хора и от такива легенди като Гунди, които да ни обединяват. Благодаря ви и честит празник! Добър ден и от мен. Аз ще започна с честит празник, защото за мен наистина 20 години значат много. Значат много за целия клуб, за цялата организация и за това, че наистина не само помним Георги Аспарухов, но и всъщност благодарение на вас тази легенда се предава и напред. Предава и на поколенията. Аз пък послание към националния клуб, че точно заради вас тази легенда е жива и продължавайте не само по същия начин, но и още по-уверено напред, защото имаме определено огромна нужда от такъв пример в днешни дни и вярвам, че във вас всъщност можем да го намерим и да го предадем напред и за следващите поколения. Затова поздравление от мен, честит празник, честит 20 годишния на Национален клуб Гунди. Добър ден и от мен, честит празник. Радвам се, че наистина тези 20 години всичко това се е запазило. Аз съм убеден, че ще продължи доста дълго. Гунди или Георги Аспарухов, който е един от любимците на цяла България, убеден съм и след 500 години пак ще се говори за него, пак ще го обичате, повярвайте.
Единственото, което трябва да запазим, да вкарваме все повече млади хора, които наистина да помнят такава личност, защото той не е само футболист. Той е една история, която трябва да се запази. Мисля, че клуба ще прибъде и след 20, и след още 20, и може би един ден нашите деца или внуци ще празнуват и 100 годишнината от основаването. Късмет! Този плакет обаче искам, освен от професора и Стефан Аладжов, нарочно не му казах името, че присъства, да бъде връчен на госпожа Костова и от него, и от президент. Господин Аладжов, заповядайте. Него съм го гледала лично. Уважаеми господин председател, господин секретар, дами и господа, гордея се, че съм след такива хора, да не изреждам всички. Това са личности, с всички вас, човек и до сега, аз съм на 72, има какво да науча и се допълвам и ще продължавам. А защо съм член на клуба? Защото Гунди е велик българин. И мисля, че ние като клуб трябва да покажем, че обединяването няма смисъл да се делиме червени и сини. Там на терена нека да има битка. Нека който е по-добър да става шампион. Аз съм за това. Уважавам много левскарите, уважавам Левски, уважавам много от футболистите на Левски са ми приятели, както и от ръководителите. Галя, да не говоря от кога я познавам, от години. Чул съм се част от вас. Не знам дали... За мен е чест да поднеса този пакет на нашия любимец и герой Георги Аспарухов Гунди, на един човек, който толкова много е помагал на нашия клуб и ние винаги ще го уважаваме. Ще помоля всички председатели на клубове в държавата, които са, като се започне с Велико Търново, Хасково, лошо е времето, те не дойдоха, но всички останали, като Кюстендил, които са тук, Троян, доктора, на всяка цена да се качат тук при нас на сцената, за който благодаря предварително. В краката той беше магиосник и машина за голове, не само в Левски, но и в националния отбор. Играеше безупречно из глава, като насочваше топката там, където вратарите най-малко очакваха. Но освен велик футболист, той беше и прекрасен човек. Лично аз съм почувствал това и то не веднъж. Никога няма да забравя 67 година, когато дойдох в Левски. Предстоеше им финал за купата срещу Спартак София. Не бях картотекиран, но пътувах с отбора до стадион Васил Левски. Именно Гунди дойде при мен с думите, което ми изненада много. Абе, момче, какво си се стреснал? От утре си картотекиран и започваш да играеш. Покажи на всички какво можеш. Тези негови думи ме окуражиха за години напред. Противниковите защитници играха твърдо и грубо срещу него. Затова говореха многото белези покрай. Не случайно народът казваше. За него думите не стигат и той е жив, защото го помни. Благодаря. Добър ден на всички. Честит юбилей, уважаеми приятели. Радвам се и много сме благодарни, че приехме поканата да присъстваме на юбилея 20 години клуб Гунди. Юбилей, който създаде много приятели, който и мене накара само 2 години след основаването на национален клуб Гунди, аз да учреда първия извън столичен клуб Гунди, град Ботевград. И национален клуб Гунди в Кюстендил. Добър вечер. Искам само да кажа, че аз съм избрана
заради дарителството си, което правя към Фен Клуб Гунди, в памет на моя баща. Честито! Доктор Гунешки, председател на Националния клуб Гунди от Троян. Всички аз искам да ви честитя прекрасния юбилей, 20 годишен вече. Нашия клуб е на 15 години стана. Господин Каров присъства на откриването с Рашо и други наши. Господин председателя също е бил наш гост и секретарят Герданов. Искам само да споделя, че аз, за разлика от по-младите приятели, съм свидетел наблюдавал съм Гунди на живо, макар и по телевизията, и имам невероятни спомени, така че имам една идея, която смятаме да реализираме с помощта на ръководството, да направим паметна плоча на Гунди в Троянския манастир. Надявам се да се осъществи с помощта на всички. Това е, мисля, до края на годината, по случая 20 годишната, да реализираме тази наша идея. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми господин секретар, гости и приятели и съмишленици, членове на клуб Гунди, честит празник! Наистина, всяко едно събиране и честване е повод да си спомним за великия и ненадминатия Георги Аспарухов Гунди. Така да подкрепа това, което казаха и представителите на другите клубове, официалните лица. Наистина, той ще е жив, докато го помним. Благодаря и честит празник! Олег Ковачев не виждам. Може ли да дойде? Да. На него искам да благодаря за това, че ни предостави на разположение това читалище, което може спокойно да го наречем храм на култура, на традиции и на духовност. Олег Ковачев сме имали честта да ни прави услуги, за което още един път и от мое име благодарност. Благодаря. Първо да кажа, че съм изненадан, ще да си подготвя реч. Освен това, аз не правя услуга. Това е моята същност, да бъда лескар като всички вас. Взимам думата, като преди това, след изпълненията на господин Панайотов, ви каня
на чаша бяло вино от все сърце и ви благодаря за посещението. Получени са 2 поздравителни адреса. Единия е от министъра на спорта до ръководството на Национален клуб Гунди и до неговите членове. Уважаемо ръководство, уважаеми гости, за мен е удоволствие да ви поздравя по повод 20 годишнината от създаването на Национален клуб Гунди. Вече 2 десетилетия вие съхранявате паметта на Георги Аспарухов, символ на спортен дух, честност и човечност. С делото си вие вдъхновявате младите поколения и доказвате, че истинските ценности на спорта остават живи. Вашата дейност е ценен принос за възпитанието на бъдещите поколения. Желая здраве и успех! С уважение, Иван Пешев, министър на спорта. Другия поздравителен адрес е от Архангел Петров. Поздравителен адрес. Аз съм баща на клуб Гунди. Смятам се за такъв, защото още през 2004 година съм започнал да организирам всичко това, което сега представлява Национален клуб Гунди. Днес съм на 92 години и малко трудно се придвижвам. Имам леко разклащане на здравето. Поздравявам ви с днешния празник, свързан с 20 години на Национален клуб Гунди. Желая здраве и много, много нови членове. Бате Рашо! Благодаря ви от сърце, че бяхме заедно. Ще изслушаме господин Панайотов и ви каня за чашка бяло, хубаво, отлежало доста години вино. Чуйте една балада.
109 момче. Едно момче, което се учи моите деца. Не, този